Така ситуация и знам как се работи, как се мобилизират хора, как тия хора, които нямат нищо в джобовете си и в главите си, се мобилизират и се стягат да изиграват един такъв много важен матч. Мъчно ми е, че получихме гол без абсолютно нито едно гол положение. Грешка индивидуална там на един-двама човека. Грешка индивидуална там на един-двама човека. Ще гледам записа. Аз мисля, че той им затвори устата, нали видяхте? Аз бях убеден, като влезе му казах, ще ръчне с главата и свършва матч. Значи, ваше е правото, извинявам се тогава, аз на матча не слушам кой какво вика. Ако чуете зад мене колко неща се казаха по моя адрес, на жена ми, на децата ми и така нататък, имаше един тип с очила, ако срещна утре някъде на улицата, да бега през 9 тротуара на 10.